Тя беше само на няколко крачки от спасението. Ангелите вече бяха пристигнали, заповедта вече беше дадена, огънят вече се спускаше от небето и все пак тя погледна назад. Историята за жената на Лот е една от най-впечатляващите в цялата Библия и също така една от най-неразбраните. Повечето хора знаят края. Жената на Лот се превърна в сол, но почти никой не се спира, за да разбере какво всъщност се е случило в този миг. Какво е минавало през ума й? Какво всъщност е означавало това? И защо Бог е превърнал един привидно прост жест в символ, който надхвърля хилядолетията? Днес ще се задълбочим в тази история. Ще се върнем към унищожението на Содом и Гомор. Ще стигнем до точния момент, в който всичко се е променило и ще отидем далеч отвъд самото събитие. Защото в този разказ се крие нещо, което повечето хора никога не са забелязали. Детайл, който напълно променя начина, по който ще видите тази история. И ще разкрия този детайл едва накрая. Така че останете до края. Представете си процъфтяващ град, оживени улици, активна търговия, хора, които са градили живота си тухла по тухла. Содом не е бил изоставено място, той е бил истински град, пълен с истински истории. И точно за това, което предстои да се случи, е толкова значимо. Библията описва Содом и Гомор като места дълбоко и необратимо покварени. В Битие 18 Бог казва на Авраам, че викът срещу тези градове е голям и че злото, което произлиза от тях, го е достигнало. Това не е било лекомислено обвинение. Това е била окончателна диагноза. Авраам, чичото на Лот, провел необикновен разговор с Бога в този ден. Той се застъпил за градовете, попитал: ами ако има 50 праведници, ами ако има 40, ами ако има 10, Бог във всеки отговор проявявал търпение и милост, но накрая броят на праведните хора не бил намерен. Градът бил преминал точката, от която няма връщане назад. Тук Божият съд над Содом става неизбежен. Два ангела са изпратени, не за да спасят града, а за да спасят конкретно семейство. Предупреждението е пристигнало, но за мнозина, които са живели там, то е дошло твърде късно. И трябва да разберете това, преди да продължите. Това, което щеше да се случи, не беше импулс. Това беше кулминацията на божественото търпение, което беше достигнало своя предел. Огънят, който щеше да се спусне, не беше сляпа ярост, това беше осъждане. И има огромна разлика между двете. Двамата ангели пристигнали в Содом при вечер. Лот седеше на градската порта, важен детайл, защото показва, че е заемал известно уважение сред жителите. Той ги видял, станал, поклонил се с лице до земята и ги поканил в дома си. Дори без да знае точно кои са те, той им оказа гостоприемство. Но случилото се онази нощ разкри нивото на упадък на града. Мъже от Содом обградили къщата на Лот, настоявайки той да им предаде посетителите. Разказът в Битие 19 е директен и обезпокоителен. Лот се опитал да преговаря, опитал се да защити гостите си. Ангелите трябвало да действат. Те поразили мъжете отвън с слепота. В този момент, в къща, обградена от разярена тълпа, се намирало семейство. Лот, съпругата на Лот. Две дъщери, двама души, които биха им били зетюве и които, когато били предупредени да бягат, си помислили, че Лот се шегува. Свещеният текст казва, че те се засмяли. Помислете за секунда, предупреждението за разрушение дойде и отговорът беше смях. А сега си представете жената на Лот онази нощ. Чува суматохата отвън. Гледа как съпругът й се опитва да сдържи разярената тълпа. Усеща миризмата на страх. Тя знаеше, че този град е нейният живот. Там са израснали децата й, където са спомените й, вещите й, може би най-близките й приятелства. Тази къща не беше просто къща, тя беше всичко, което познаваше. И изведнъж двама мъже, ангели, които тя може би все още не разбираше напълно, и казаха: утре ще трябва да оставиш всичко зад гърба си. Когато започна да се зазорява, ангелите бяха директни: стани,
Вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинете в наказанието на града. Инструкцията беше ясна, спешна, не оставяше място за тълкуване, но Лот се поколеба. Библейският текст използва израз, който казва много: той се бавеше. И беше необходимо ангелите да го хванат за ръка, както и за ръката на жена му и дъщерите му, и да ги изведат от града. Божествената милост се проявява тук по почти физически начин. Тя не чака Лот да поеме инициативата. Тя го придърпа. Извън градските стени беше дадена последната инструкция. Битие 19:17 записва точните думи: бягай, за да спасиш живота си. Не поглеждай назад, нито спирай никъде в равнината. Това не беше предложение, това беше условие за оцеляване. Инструкцията да не се поглежда назад не е била произволна забрана. В контекста на древния свят, поглеждането назад по време на полет е означавало колебание, а колебанието в този случай е означавало смърт. Но тази заповед е имала много по-голяма духовна тежест, която ще разгледаме скоро. Важното сега е следното. Заповедта беше дадена. Семейството знаеше какво да прави и пътят напред беше отворен. Какво щеше да направи всеки от тях с тази инструкция сега беше техен собствен избор. Те тичаха. Слънцето започваше да изгрява, когато Лот и семейството му тръгнаха към малкия град Сигур. Град, който Лот беше помолил ангелите да пощадят и който беше запазен благодарение на него. Всяка стъпка ги отдалечаваше все повече от Содом. Всяка стъпка ги приближаваше до нещо, което повечето хора никога нямаше да получат – втори шанс. И тогава небето се промени. В Битие 19:24 се казва: тогава Господ изля горяща сяра върху Содом и Гомор. Земята сигурно е започнала да трепери. Въздухът, който секунди преди това носеше тишината на зората, сега беше разкъсван от звук, който никоя човешка дума не може да опише напълно. Унищожението на Содом и Гомор не беше бавно, то беше пълно, мигновено, съкрушително. Зад тях цяла цивилизация беше погълната. И те хукнаха, без да поглеждат назад. Ако гледате това видео в момента и то ви помага да научите повече за Библията по различен начин, моля, харесайте го и се абонирайте за канала. Това помага на много повече хора да намерят това съдържание. Чудото се случваше точно там. Това семейство беше спасено от обречен град. Ангели ги бяха държали за ръце. Пътят беше отворен. Спасението беше в ход. Но спасението в движение все още не е пълно спасение. И всичко щеше да се промени за една единствена секунда. Тя почти беше там. Няма начин да се знае точно в кой момент от разлива се е случило това. Дали е било в началото, когато пламъците едва са започвали? Дали е било по средата, когато ревът на разрушението вече ехтеше зад тях? Или дали е било почти в края, когато Сигур вече се виждаше? Това, което Библията записва, е просто, директно и трайно. Жената на Лот погледна назад и се превърна в стълб от сол. Една фраза, един жест, една съдба. Тя не се върна в града, не се опита да спаси никого, не спря задълго. Просто погледна. И това беше достатъчно. В този момент в библейския текст няма израз на жестокост. Това, което е на лице, е пряка и необратима последица от избор, направен в един миг. Богословите през вековете са спорили какво точно представлява този поглед. И този дебат е дълбок, защото отговорът не е прост. Ясно е, че този външен вид струваше всичко. Тя беше напуснала града. До известна степен се беше подчинила. Беше избягала. Беше оставила зад гърба си дома си, имуществото си, вероятно и зетьовете си. И все пак нещо в нея не можеше да изчезне напълно, нещо погледна назад. Това е въпросът, който виси във въздуха от векове. Библията не обяснява мислите на жената на Лот. Няма стих, който да казва «Тя погледна, защото обичаше града» или «Тя погледна, защото се съмняваше в Бога». Свещеният текст описва действието и оставя тълкуването отворено. Но това не означава, че не можем внимателно да проучим какво е било заложено на карта.
Помислете какво оставяше след себе си. Това не беше град, който беше посетила. Това беше мястото, където живееше, където вероятно беше отгледала децата си, където бяха нейните притежания, нейните взаимоотношения, нейната социална идентичност. Содом беше за нея познатият свят, а познатият свят, дори когато е несъвършен, има огромна тежест върху човешкото сърце. Може би е било копнеж, може би е било привързаност, може би е било неверие, онзи вътрешен глас, който шепне: това не може наистина да се случва. Може би е било инстинктът да види със собствените си очи това, което умът все още отказва да приеме. Във всеки от тези случаи в този поглед има нещо дълбоко човешко. Това, което прави тази история толкова универсална, е именно следното. Всички ние сме поглеждали назад по някакъв начин. Всички сме били хванати между това, което оставяме зад гърба си, и това, което ни предстои. Всички сме се подчинявали до определен момент и след това сме се колебали. Проблемът ти не беше, че обичаше това, което оставяше зад гърба си. Проблемът беше, че в този момент тази любов беше по-силна от увереността и в това, което предстоеше. И това е напрежение, което всеки човек познава. Векове по-късно Исус директно споменава този момент. В Лука 17:50-32, по време на поучение за последните времена, той просто каза: спомнете си Лотовата жена. 3 думи, без подробности, сякаш простото запомняне е достатъчно, за да предаде всичко. Защо Исус я спомена? Защото в контекста на това учение той говореше за хора, които в момента на спасението ще се върнат, за да търсят притежанията си, стария си живот. А погледът на жената на Лот беше перфектният символ на това. Поглеждането назад, на библейски език, не е просто физическо движение. Това е състояние на сърцето. Това е привързаност към това, което е останало зад гърба ни, която е по-голяма от отдадеността към това, което предстои. Това е носталгия, която парализира. Това е копнеж, който се превръща в съпротива. Пророк Исаия записва, че Бог казва: не си спомняйте предишните неща, нито мислите за древните. Ето, аз ще направя нещо ново. В библейския разказ има постоянно напрежение между миналото, което обвързва, и бъдещето, което освобождава. Жената на Лот станала вечен символ на всички, които били призовани напред, но не успели да се откажат от това, което останало зад гърба им. Това не е просто история за непослушание. Това е история за трудността да живееш в движение, когато сърцето ти все още е закотвено другаде. И това е конфликт, който надхвърля времето, културата и религията. Той е просто човешки. Защо Сол? Това е въпрос, който много хора задават, и отговорът далеч надхвърля химията. В древната близкоизточна култура солта е имала мощно, двойно значение. От една страна тя е била символ на запазване и завет. Споразуменията са били сключвани с сол. Книгата Левит споменава солта като част от свещените приноси. Числа 18-19 говорят за завет на солта. Нещо постоянно, непроменимо. От друга страна, солта се свързвала и с стерилност и съд. Засяването на сол върху опустошена земя било акт на проклятие. Означавало, че нищо повече няма да поникне там. Съдии 9:45 описва това действие след битка. Солта правила почвата безплодна, мъртва за всяко бъдеще. Жената на Лот стана сол, и този символ носи и двете страни едновременно. Тя беше запазена като спомен. Образът й остана. Текстът казва, че тя стана. Не че беше унищожена, а че се преобрази в нещо постоянно, мълчалив свидетел край пътя. Но тя също така стана безплодна за бъдещето. Застояла, без движение, без растеж, замръзнала в мига на избора. Солта на жената на Лот е едновременно паметник и предупреждение. Напомняне, че моментът, в който спрем да се движим напред, може да ни определи завинаги. Урокът от жената на Лот не се ограничавал само до пустинята на Близкия изток. Тя е обхващала векове,
Цитирана е от Исус, обсъждана е от теолози, рисувана е, скулптурирана е, писана е и е пята в почти всяка култура, която е имала досег с Библията. Защо тази история има тази трайна сила? Защото тя говори за нещо, с което се сблъсква всяко поколение, цената на това да не се откажеш от миналото. Библията е пълна с истории за трансформация, които изискват това движение. Народът на Израел, освободен от Египет, прекара 40 години в пустинята, отчасти защото непрекъснато се оглеждаше назад, спомняйки си котлите с месо, на робството сякаш бяха благословия. Апостол Павел пише в Филипяни 3:13: «Едно правя, забравям зад себе си и се стремя към пред себе си». Това забравяне не е амнезия, то е активен избор да не позволяваме на миналото да определя бъдещето. Жената на Лот не загуби спасението си, защото извърши ужасно престъпление. Тя го загуби заради един поглед, момент на привързаност, секунда, в която миналото беше по-силно от вярата в това, което предстоеше. И точно това прави тази история толкова плашеща и толкова разпознаваема. Не големите предателства обикновено ни държат в плен. Това са малките погледи. Това са копнежите, които култивираме в мълчание. Това са ами-ако, които непрекъснато се въртят наоколо. Това са старите версии на себе си, които отказваме да погребем. Библейската история за Содом и Гомор е в крайна сметка и история за свободата и за това колко е трудно наистина да приемем, че сме свободни да си тръгнем. Това е моментът, който ме притеснява най-много. Тя не беше унищожена с Содом. Тя избяга. Ангелите я познаваха по име или поне по ролята, която играеше в семейството, което беше спасявано. Тя получи предупреждението. Ръката й беше държана. Тя побягна и дори така съществува духовна опасност, която теологията нарича почти послушание. И жената на Лот е най-красноречивият и пример. Тя направи почти всичко както трябва, просто не направи последната част. А последната част беше точно това, което я определи. Това отеква и в други библейски истории. Богатият млад мъж, който се обърнал към Исус с всички необходими качества, спазвайки заповедите от младостта си, но си тръгнал тъжен, когато била представена цената на последната жертва. Анания и Сапфира от книгата Деяния на апостолите, които продали имота си и донесли част от парите, но излъгали за цялата сума. Близо до целта, но не и напълно предали се. Предупреждението тук не е за съвършенство. Никой в този разказ, дори Лот, не е бил съвършен. Предупреждението е за решителния момент. За момента, в който инструкцията е ясна, пътят е отворен, спасението е в действие и нещо в нас все още се колебае. Защото почти спасеното не е спасено и почти послушен не е послушен. Жената на Лот беше на метри от Сигур, когато спря. На метри. И това разстояние, което беше физически малко, беше духовно разстоянието между живота и смъртта. Сега стигнахме до момента, който обещах от самото начало. Детайлът, който повечето хора пропускат в историята за жената на Лот, не е в Битие 19. Той е в Лука 17, с думите на Исус. Когато той каза: «Помнете жената на Лот», той не говореше на група хора, живеещи в нечестиви градове. Той говореше на своите ученици, на хора, които вече го следваха, на хора, които вече бяха откликнали на призива. Предупреждението не беше за външни хора, беше за тези вътре. И това променя всичко, защото въпросът, който задава тази история, не е достатъчно ли си добър, за да бъдеш спасен. Въпросът е, след като дойде обаждането, след като ръката беше протегната, след като започна да бягаш, какво все още те кара да поглеждаш назад? Може да е връзка, от която знаеш, че трябва да се откажеш. Модел на поведение, който разпознаваш като разрушителен, но е твърде познат, за да го изоставиш. Стара идентичност, която е определяла кой си бил и от която все още не си успял напълно да се откажеш. Може да е негодование, може да е гордост, може просто да е утехата на познатото, дори когато познатото вече не ти служи.
Жената на Лот погледна назад и се превърна в паметник на опасността от това да се живее с единия крак в миналото, а с другия в бъдещето. Паметник, който, според исторически сведения на древни пътешественици, е могъл да се види на бреговете на Мъртво море в продължение на векове. Мълчалив свидетел, постоянен, казвайки без думи това, което всяко поколение трябва да чуе отново. Когато Бог отвори пътя напред, не поглеждайте назад. Всеки път, когато четете историята за жената на Лот, имате естествена склонност да я погледнете отстрани, да я съдите, да си помислите: аз не бих направил това. Но колкото по-дълбоко се задълбочавате в този разказ, толкова повече той прилича на огледало. Тя не беше зла, тя беше човек. И нейната човечност е това, което прави тази история толкова универсална, толкова жива след хилядолетия. Унищожението на Содом и Гомор е историческо събитие, записано в Библията с точни географски и наративни подробности. Божият съд над тези градове е бил реален и спасението, предложено на това семейство, също е било реално. Това, което също е било реално и остава реално, е урокът, който носи този момент. Създаден си, за да се движиш напред, да растеш, да се трансформираш. Библията от началото до края е разказ за движение, за хора, които са били призовани да напуснат мястото, където са били, и да тръгнат към нещо по-голямо. И в почти всяка велика библейска история повратният момент настъпва, когато някой решава да не поглежда назад. Ако днес сте в процес на бягство, оставяте нещо, което е трябвало да оставите зад гърба си, бягате към бъдеще, което все още не можете ясно да видите, тогава тази история е написана за вас. Не за да ви плаши, за да ви напомни, че пътят напред съществува, че ръката, която е извела Лот от града, е същата, която е достъпна и за вас. Но тази ръка сочи напред. Ако това видео ви е докоснало по някакъв начин, оставете коментар по-долу, в който да ни кажете коя част от историята ви е повлияла най-много. Споделете го с някой, който също има нужда да го чуе. А ако все още не сте се абонирали за канала, сега е моментът. Скоро ще има още много подобно съдържание. И помнете думите на Исус, спомнете си жената на Лот, не като осъждане, като покана да не спираш, да не поглеждаш назад, да продължаваш напред.